Това ден продължава. Венеция Ангова от Продължаваме промяната е в кулоарите на парламента. Здравейте, госпожо Ангова. Здравейте. Започваме, как да го кажа, може би не е ексклузивно правилната дума, но имаме коментар от лидера на ГЕРБ, който касае и вас. Затова ще ви помоля за един коментар и да ви улесня, понеже вероятно не сте го чули, понеже коментар му от преди минути. Ще цитирам. Да се обединят всички партии около един документ с програма и кратък хоризонт за управление. Ако се излезе от документа, казва той, цитирам, няма повече да се цапаме с тях и ще ги свалят от власт. Готова ли е Продължаваме промяната като партия да се обедини с ГЕРБ и с още формации в един документ с общи политики? На първо време бих искала да кажа, че ние от Продължаваме промяната заставаме зад позицията си, която заявихме още по време на кампанията, че няма да подкрепим мандат на ГЕРБ и всичко, което е свързано с подход в тази посока, по-скоро смятам за неудачно. За мен това е поредния опит да се вдигне димна завеса или някакъв параван, под който да се всъщност да се разсее необходимостта първата политическа сила в това Народно събрание да формира кабинет. Непрестанно виждаме опитите на ГЕРБ за наистина измиване на ръце, за наистина разсейване на отговорността и смятам, че това е поредната стъпка в тази посока. Ако обаче това се случи в рамките на втория мандат, който идва при вас, готови ли сте за обединение в един конкретен документ, в една конкретна рамка на изпълняването на дадени политики заедно с ГЕРБ? Това, което ние заявихме е, че имаме 16 важни политики. И тези политики ние ще работим активно и наистина много усилено да ги постигнем. Вече кой иска да ни подкрепи си е работа на самата партия. Ние си влизаме в нашата роля на конструктивна опозиция и ще работим за това, което сме обещали на хората. Иначе казано, ще приемете подкрепа от ГЕРБ, ако те решат да ви подкрепят. Това, което се опитвам да ви кажа е, че решенията на ГЕРБ са си техни. Ние си заставаме зад нашите позиции. Ако те припознават нашите политики, смятам, че всеки народен представител може да реши каква политика да подкрепи. Ако обаче ви позиционирам в ситуацията на трети мандат, много се говори за това. Редите са наблюдателите, които казват, че почти невъзможно е да се осъществи първия и втория мандат и така ще се отиде на трети. Там при третия мандат, възможен ли е един такъв документ в хипотезата на Борисов да свърши работа и България да има поне за няколко месеца редовен кабинет и съответно този редовен кабинет пък да задвижи и бюджетната процедура до година? Знаете какво се случва в момента, удължава се действието на този за 2022. Много ви благодаря за въпроса за бюджета. Това, което виждаме в момента е следното. Ситуацията е, че Народното събрание седи на светофара на червено, защото служебния кабинет е решил така, което нарушава редите закони и нарушава и конституцията. Прекъсвам ви за секунда само. Ще ви дам възможността да и ще говорим за бюджета и за служебния кабинет и за решението. Кажете ми в хипотезата, която ви позиционирах. Трети мандат, политическите формации сядате, водят се преговори. Всякакъв механизъм може да се измисли. От най-малката през най-голямата, откъде да се започне. Водите разговори. Възможна ли е идеята на Борисов тук? Документ с общи политики и няколко формации да изведете България с редовен кабинет? Аз тълкувам тази постъпка като желание да се слеят две теми и това са мандатите и бъдещо потенциално управление и бюджетната процедура и бюджета се слага като заложник на осигуряването на мандатност, тъй че по-скоро смятам, че не е възможно, поне от наша страна. По-скоро отричате това, което Борисов призовава. Обединението около документ с политики. Да. Добре. Спирам тогава с тази тема. Още реакции малко по-късно ще събираме от парламента. Искам да ви попитам по отношение на бюджета. Питам се аз, след като достигате до различни плаващи мнозинства, видно е според гласуването, и след поредицата срещи по бюджетните политики, които продължават, защо в крайна сметка не се съберете да седнете и да се случи един редовен кабинет, т.е. да изведете едно мнозинство за редовен кабинет. При положение, че то да, е видно, че имате мнозинства по различни теми. Вижте, мнозинствата по теми не означават управляващо мнозинство, което да е устойчиво във времето, тогава, когато ние нямаме принципно разбирателство по основни теми.
Това, което исках преди малко да ви кажа по отношение на бюджета, е, че дори по тази тема имаме различие. Ние видяхме вчера на бюджетна комисия, че ГЕРБ подкрепят удължаването на бюджета, а ние гласувахме дори против. Защото за нас това е опит да се извиват ръце, за да се формира управляващо мнозинство, което да вземе решенията в последващ етап. А това не е записано никъде. На какво основание, питам аз, служебния кабинет и партиите, които подкрепиха вчера удължаването, слагат бюджета като заложник на избора на управляващо мнозинство? Това означава, че ние замразяваме доходите. В момента не можем да направим никакви предварителни политики, така че да помогнем на хората да преживеят трудните моменти и тази зима по-лесно. Не можем да увеличим минималната работна заплата или ако я увеличим е само на теория, защото нямаме източник. Аз съм абсолютно съгласна с вас, обаче тук пак стигаме до моя въпрос. Е тогава, защо не се положат усилия да се обедините около това, че трябва да преминем през следващите няколко месеца и трябва да се пипнат доходите изобщо бюджетната политика и да има някакъв редовен кабинет с конкретни правила, с конкретни рамки, с конкретни условия, които да си поставите помежду си. Аз не ви карам да се прегърнете с ГЕРБ. Просто се чудя, и то не аз. Чувам го в студиото си от различни анализатори и преди малко го чух същия въпрос. Може ли да поясните въпросът си? Това за първия мандатоносител ли е? За втория ли е? Какво имате предвид? Да ви кажа честно, изобщо говоря за цялата тази ситуация. Защото всяка една партия в парламента, съм сигурна, че си дава сметка, че в момента не може да пипне бюджетната политика, защото няма предложен бюджет за до година. И най-лесният да вариант е да има... И за актуализацията, която мина през края на предходното ни управление. Тогава ние вече нямахме мнозинство. Успяхме да гласуваме актуализация по важните политики. Да, имаше рискови ходове. Ние тогава видяхме, че опозицията гласува едни допълнителни 760 милиона, които така да ги поставят в добра предизборна позиция. Но успяхме да приемем актуализация дори в такава трудна среда. Защо, питам аз сега, и с какво, на какво основание не се отваря бюджетната процедура, така че ние да можем да се обединим по политики и наистина да можем да разговаряме. Отново ви казвам, за мен двете теми трябва да бъдат разделени, защото това е форма на извиване на ръце. От страна на ГЕРБ, казвате? Да. Благодаря ви, госпожо Ангова, че се включихте и на служебния кабинет, казвате, да, че тихичко го споменахте. Прощавайте, не сте да ви прекъсвам. Благодаря ви много. Успешен работен ден и до нови